В момента наказателната процедура е на етап мотивирано становище и е заради превишаване на средночасовата и среднодненонощната норма за серен диоксид в общините Гълъбово, Димитровград и Перник. Заради продължаващото неспазване на нормите за качество на въздуха се очаква наказателната процедура да навлезе в съдебна фаза, посочват от Министерството на околната среда и водите. Данните от мониторинга показват, че най-много превишения са регистрирани в измервателна станция Гълъбово. Превишенията са следствие дейностите на централите от басейна Марица Исток, посочат от Министерството. От МОСВ са предприели мерки, като една от тях е за усъвършенстване на вече съществуващата система за ранно предупреждение, която прогнозира наднормено замърсяване на приземния атмосферен слой с серен диоксид в района на Старозагорска област. Обявена е и обществена поръчка в тази връзка. Съществува реална опасност наказателната процедура да премине в съдебна фаза. Има вероятност решението на Съда на Европейския съюз да бъде във вреда на страната, посочват в отчета от Министерството. Това ще наложи спешни мерки, които ще засегнат работата на централите от басейна Марица Исток. Наскоро Европейският съюз гласува по-строги стойности на емисионни нива за серен диоксид, азотни оксиди и живак, които се изпускат от големите горивни инсталации на въглища, но България поиска по-хлабави норми за промишлеността. От Министерството на екологията изпратиха до Европейската комисия през март национална позиция, в която изтъкват, че новите по-строги изисквания биха довели до значителни разходи или до преустановяване на експлоатацията на засегнатите централи, както и до закриване на работни места и деиндустриализация на целия регион. България счита, че в заключенията на проекта на Европейския съюз не са отчетени в достатъчна степен нейните интереси, в частност спецификата на местните лигнитни въглища от басейна Марица Исток. Страната ни гласува против приемането им заедно с още 7 страни – Чехия, Полша, Германия, Румъния, Финландия, Словакия и Унгария. Независимо от това, заключенията за по-строги норми бяха приети с 20 гласа за и 8 против.